Не знам, някой трябва да има It сигурно waits код. behind this door. Хайде да отиваме там, защото пише, че смъртта е там. There's nothing that needs to be said. We can pretend we'll stand past these walls and face them again. 12 seconds later. Добре. Чакай. Много съм скверно. Ще мълчи. Айде. Чакай да си горе. Oh, what the fuck? Leave now. It's hunger. Ой. То ми скажи, че се чува. Ой. Аз си държа шотгана отвънка вече. А, тук има амуниция, тук има амуниция. Виж какво е? Васко, глазът ти Мърдай ме. What the fuck, кой има това? Кой е това? Та, тук има friendly fire. Имаше А, това щупи май. Чакай. Step outside. Don't step outside, they will come. Oh shit. Ah, what the fuck is shit? Блядь. Окей, привет. А, тук има врата. Виж. Ай, чо? Къде си, бе? Къде си, бе? По-добре не дейна, стойството. Мамка му. А, виж, има някаква светлина. Дай да вървим по светлината да убия. Убей го. Фак, ти Има гроб. Да се чуе. Сега трябва да намерим някаква къща да намерим. Знам къде е ключи, идвайте с мен. Ключи за нас ставят, не може да се отваря, май. Нали ма Извинете ме. Хвате. Чай, ще затворя вратата, защото ме е страх. Най-много мразя дългите коридори. Това е тази светлина. Някой вижда ли? О, фак. Видя ли, Васко? Тя се движи. Светлина. Мале, човек. Жепелини. Това се отвори. Кой е първи? Там сатаната. Музиката спря. Пуста се пак. Кой иска? Яба, аз тук намерих оръжие, не знам. Ще сатаната, бе. Аре, пусти го. Вой! Убей го! Къде? Отворете вратата, я мога! Затворете, бе! Яба, тук има патрони. Я някой да затвори вратата. Така. Тука ти... Не, аз тук няма. Добре, заеби стаята. Така, давай нататък. No smoking! И пак има някакъв код, трябва да го намерим, ето какво вътре. I smell your fear, feed me. Тук се чуват много странни звуци, някой май лъска. Ето това, 03 е в първото число. Аре, бе, блядь, какво се чуят? Тук ще има джъмския. Значи... Васко... Човек! Лайк, само до вечера ще са много кошмаря.
Пак е скеса. Не Аз си до тук хора, тук ми изглежда най-безопасно. хора, видяхте ли го? Видяхте ли го това? Не. Вижте, ме припъчвайте какво ми излезна. Знаете ли това скири ми? Това ми излезна. Ама, има някакво... Това няма крака, бе! Как го летя се? What the fuck, как го бяха? Добре, аз съм махал от тук. О, фак! What the fuck? О, fuck. Видите такова е. Ама, добре, те защо не... Виж как... Ео, пелига! What the fuck? Видите, горе. Това дали ще ги. Защо сега? Вижте ги, бе. Първо ти си вътре, аз нямам. 2-0-3. Давай, Васко, влизай, давай. Укорена, татко, умираме! Да, се бъде. Лашко умря. Его. Къде? Не може да се отвори. Предслава я отказа малко. What the... Аз ма стъкнаха ония зомбите. Васко, аз отивам да оставя. Айде да оставим Предслава. Но плиз. Аз отивам да Добре, напиша. аре пак ще спре, дай пак да пробваме, представях те с пъти си наред. 0, 3. Да, бе! Аз бе, още малко навътре влез. Второ, отвори го една врата. Fuck! Още една врата. Още една врата отвори. Бързо елате. Затвори ги да не отворят. Виж една врата, има още един код 73. Гол! Яба. Кое е това? I'm watching. 71. Значи 0371. Дева, срещам. Войчик скоро. 0, 3, 71. Защо? Още трябва да има начин. Яба. Сега накъде? 25. I have a leave now or I'm hunger. Добре, значи търсим някакви числата, или? Да, ама аз го написах, ето. Еми аз долу в... Ето. Не, чакай, ако е. Не, ако е 71, Долу но... в ония скали, долу имаше едно 25. Какво? 25 имаше. Така ли? Добре, чакай. Стой, Васко, не. 0, 3, 25, 71. Ко? Да видим 71, 03. Аре. Не, 71 е последното число. Трябва начин, трябва още едно. Гледайте таваните, какво може да има на тавана някъде. Може ли пак смене в I стаята? smell fear, feed me. Вижте, там е 0,3. 0,3, сега там долу има едно 25. Ето сега ви така. Фак! Тия... Става, не влизам. Виж. Коле? Да, това 25 трябва да е в средата, значи. Или не? Fuck you, bitch. Аз съм фирал 2503. Така, съм фирал 2503. Бягай, Васко. Значи, 71, 25, 03. Найс. Добре. Хора, Нещо гладня, харотим да ядем. някой скирнат ли е до смърт? Look, this requires a red key card. Карт. Нали? Хора, кой ме успел да стъпи в карта? Все нещо ще стане, фащам вас. Ласка станцова. Така, чакай. Фък. Представя ли тук? Представя ли? Beware of the cursed... I'm hidden forever.
Стойте. Кой първи? Но ти си ме слушал. Добре. Скелета, той... Нищо не ме... Beware of the cursed Нищо hallways. не се. О, хора, Васко, не отивай натам, не отивай, казвам ти. Вземи ще то хил и ще стане нещо. Отиде, Къде, бе? искам да видя какво ще стане, върви го вземи. Чакай, аз ще дойда да го взема. Мерси. А, чач. Яла тук е. Тя, искам да отидеш там да натиснеш това. Защо? Отиде, силно. Не ти, пресо. С бе, натиснем с Там се пара, я искам да ме къде трябва. О, what the fuck? Там нищо няма. Нищо много, Е, тук има хил, тук има хил. Ти го има. Взех едното без да спам. Преславя, вземи той хил, преславя. Вземи го това, вземи го. Защо не възпряска мене като всеки сега едно има стреса от смърт? Това е като лабиринт, бе. Вижте, ела тук. Де ще ме удари? И мене ме удари нещо. Ето са клякавито, бе. Ела тук, преславя. Васко, и тя вземи ще стреси нещо, 100%. Вземи ги. Стана земетресение. Вземи ги. Армор батери. О, what the... Кой е това, бе? Васко, видя ли това? Това е! What the fuck? Васко, аз не мога да се измъкна. What the fuck, нищо ме переше, брат. Помощ, не мога да се измъкна. Взех спеляки. Кликни от тук, бе. Кликни така и скочи и кликни. Взеха спеляки оръжия от оня рум. Аз намерих там някакво птичко. Е, тук вътре си вземе сега, Васко. Аз не мога да... Преславя, къде си, бе? Тук горе, виж. А, не. Ено тук има път, бе. Тук беше оня ключ, дето взех и ми дай там някакви оръжия. Сега знам къде отидем, бързо идвайте след мене. Сега следвате ли ма? Да. Сега, тук имаше една врата, не може да се отваря, преславя отключа. Да, ема се... Тогава се Take връщаме от what тук. you need. Не се... Сега тук трябва да май да вземем някаква карта. Не бе, ни... Аз към Иво, отиде, не си го играл този мап. Не съм. Предполагам просто. Тук има червена карта. What the fuck, това е фар. Ще вземем за карта ме ползваме. Fuck off. Asshole. Fuck! What? Какво, имаше труп. Не оставайте сам, бе. Това май си О, чупка. тук се връщаме. Къде бе? Не оставайте сам. О, shit! So spooky. Fuck, умрях. Ти не умряш, Ох, кълът. За малко да умра. Все пак трябва да търсим някаква кика. О. Само аз тряска този тъпскинет. Преслава, сигурно ще съм намерил някаква карта. Тук, я пробвай, я пробвай. Бе, пак. Не знам. What the fuck? Аз само ще видим как някаква кола пада, брат. И аз го видях това падна отгоре. Елате с мене. What the fuck? Къде сте, бе? What the fuck? Къде сте? Какво са хили постоянно така, бе? Мага, светнах! След това ми дава чилма. О, нещо мръдна е там, видях го. Там. Точно там нещо мръдна. Изчезна изведнъж. Тъпия фарм. Чакайте, ялте за малко! Някой, вижда ли през стената някакви ръце? Елате тук. Васко, елате тук, виждате ли през стената някакви ръце? Не. Черни.
Ама нищо черно като такова, защото аз ги виждам. Там, просто се стрел, има и скедера. Добре, дай да си продължим по квеста сега. Тук виждаме... Го синия пак. Тук виждаме еволюцията на Иво. Тук виждаме на баща му колата. А, чакай, това е дискове, ретард. Това е син бета пак, трябва ни син. О, вижте. Това ме. Аре ми бягай Добре, от ще го оставя табалана. точно, не, ще го взема със себе си. Тук е синия 100%. Ама... Какво се чува? Това е за страшна песичка. Леко става. Има прати чак. Добре, Къде сте? къде сте вие? Аз знам при вас. Чакайте. Какво пише? I will? The warrior souls. Do not touch my children or I will... Чакайте, ма. Чакайте, ма, че ме страгва. За кого ме изоставихте сега? You will not live alive. Чакайте, бе. О, damn it. Ето е синята карта. Земя. Чакайте, бе. Какъв е то стол, дед? Вземи стола. Ела да ми отвориш вратата. Чакай да си взема столчето. А, Аре, Отвори вратата. Отвори вратата, бе, тапай. Ага, отворя ти. Отвори ме да се стиска, как си. стол! Давай, модер, покер. Стол! Аре, чакай преса. Ще първи. Ще първи. Не. Бе. Чакай, тези врати отварят ли са? Внимавай, имам стол. Тези врати се отварят. И двете. Ама те... Факшна! Брат, скери ми са ли ви излезна? Абе. And this year, let us finish this. Тук се чувствам като моето господарство, виж колко метри има. Чакай! It's your fault you broke into my house, fuck off. I don't need it, go away. Go away, you killed my children. You are going to die. Вратата само още ще се отваря сама. Аре, да спре да ходят вчерашната музика. Васко сега... Няма мамо, хора, няма мамо. Васко, върви в тази твоята врата. Вот. Ево, този път си първи. What the fuck? Патка го нямаше. Така беше. Fuck, Вой, да, това го нямаш. Васко? Запеле. А пица ли е? Не! Това е коментарата на Васко. Васко, ти се чупи на телефона. Този път някой друг е първи. Това е дроп сармар да го взеде. The 3 pieces of scared meat. Това ни трябва. Това ни трябва това месо. Тук ще има още, елате. Имаше в оная стая. В оная стая в библиотеката, дете имаше там, ето тук при компютрите имаше едно месо. Казвам да го взема, его. О, фак, не масата, бе! Чакай! Не!
Не, бе, чупи ми таковата, бе! Ще си взем, моля, вземате. Диваната ми... това ще го взема. Хора, имаме проблем. Новата ми... Още едно ни остава, знам къде е това. Хвърли се. Васко, оная другата врата, там е. Ела при мене, няма да отворя сам. Не, готово, аз го взех, идвайте. Взехте, намерих го. Аз ще да. Аре, 3, 2, 1. Аре, бе, преславя, бе! Отвори се, идвайте, отвори се. Абе, преславя, стига се мъглича, отвори вратата. Destroy hurt, bits and top and health door. Слава, виждате, бе. Джеронимо! О! What the fuck? Какъв е ще бе? Помисли това. Какъв е ще се? Тия неща май трябва да си Какъв е ще се, хора? Обиждайте се, защото те са долу някъде. Помога, тази песен не е страшна, тази песен не е. О, what? Това май трябва да... Идва! Идва! Това Викале, върти се в него, така няма да наубива. Идва! Карай се това моето място. Той който ще толкова бързо да се върна. Идва, скри го! Идва! Давай, fuck the police! Това е стига тук лицо. Много да го следваме. Те са, това трябва да го взимаме. Аре, опойте ги, бе! Така поне казва, Кая. Дойдат някъде. Сия, пакар! Как те изглежда, брат? На къде трябва да ходим, бе? Бихлопайте по-бързо. Къде сте? Идваме! Ела ми бе! Чакам! Фак! Идва, Васко, чакай! Аре, трябва да изпълна шапса! Дай, още не. Идва! Пакър! Скрих се! О! Идва за мене! Готово. Васко, убили го? Да. Фак! Убийте, това трябва да убие. Това е бусфайта, вярно е това, тя е това. Който да пробвара. Не мога.
Slave, ne A, si what? kupa ili ništa. Ludo. Think for me. Masko. Progress.